топка за отбора на Рафата. Какви плодове има? Какво е всичко? Аз само тук Снимам. Браво, Габи. Я презентирай. Какво е това? Сега Янка сияк, има ябълка, има круша, има пуркаш, има динка. Чудесно. Софи, презентирай ти какво си сложила. Аз съм си сложила диня, ябълка, пъпиш, нектарина и... Това е. Супер. Не, са Пуждов и координация. Давай, тръгвай. Малко близо до стената.